Амин. Нека дойде помазанието на Духа върху всеки един от нас, защото нашите тела са храм на Божия Дух. Амин. Може да следвате спокойно. И така, любезни братя и сестри, както знаете, вчерашния ден и днешния ден са дни, които са свързани с едно знаменателно събитие в живота на нашия Господ Исус Христос и изобщо в живота на хората по целия свят. Най-вече за тези, които вярват в Господа. Ние, така да се каже, празнуваме празника Богоявление. Какъв е този празник Богоявление? Някои вчерашния ден го наричат Йорданов ден, днешния ден Иванов ден. Да, Йорданов ден, да, там на реката Йордан Господ Исус Христос се появи най-сетне, а пък Иван, Йоан Кръстител, както и много ивановци има в България, може би статистически погледнато най-много са ивановци. И така, нека да прочетем от Словото Божие онзи пасаж, който говори за този празник Йорданов ден или Богоявление. В Словото Божие тези събития са отбелязани от евангелист Матей, от евангелист Лука и другите евангелисти също говорят. Марко, Йоан и така. Нека да отворим нашите Библии на Евангелие от Матея, 3 глава. Всяка година тя се чете и има какво да се научи от нея. В ония дни дойде Йоан Кръстител да проповядваше в юдейската пустиня, като казваше: покайте се, понеже наближи небесното царство. Защото той я беше, за когото се е говорило чрез пророк Исаия, който казва: глас на един, който вика в пустинята: пригответе пътя на Господа, прави направете пътеките за Него. А той е Йоан, носеше облекло от камилска кожина и кожен пояс около кръста си. А храната му беше акриди и див мед. Тогава излизаха при него Ерусалим, цяла Юдея и цялата Йорданска околност и се кръщаваха от него в реката Йордан, като изповядваха греховете си. А като видя, че мнозина от фарисеите и садукеите идеха да се кръстят от него, рече им: рожбие хиднини, кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Затова принасяйте плодове съответствени на покаяние. И не мислете да думате: Авраам е нашия баща, защото ви казвам, че Бог може и от тия камъни да въздигне чада на Авраама. А и братвата лежи вече при корена на дърветата. И тъй, всяко дърво, което не дава добър плод, отсича се и в огън се хвърля. Аз ви кръщавам с вода за покаяние, а оня, който иде след мене, е по-силен от мене, комуто не съм достоен да понеса обущата. Той ще ви кръсти със Святия Дух и огън. Лопатата е в ръката му и той здраво ще очисти гумното си. Та ще събере житото си в житницата, а хлябата ще изгори в неугасим огън. Тогава идва Исус от Галилея на Йордан при Йоанна, за да се кръсти от него.
възпираше, казвайки: аз имам нужда да се кръстя от тебе и ти ли идиш при мене? А Исус в отговор му рече: остави ме сега, защото така ни е прилично да изпълним всичко, що е право. Тогава Йоан го остави. И като се кръсти, Исус веднага излезе от водата, и ето отвориха му се небесата, и видя Божия дух, че слизаше като гълъб и се спускаше на него. И ето глас от небесата, който казваше: този е възлюбленият ми син, в когото е моето благоволение. Амин. Отче, нека Твоето действие, Твоето помазание във всеки един от нас да оживи всяка една дума на Словото и то да се изпълни в живота ни, да даде плод за вечен живот. В името Твое, Господи, благослови ни и благослови ни. Амин. Слава на Бога! Днес няма как, напротив, радваме се, че можем да прочетем това слово и да разсъждаваме върху него. Богоявление. Самата дума богоявление говори, че Бог се явява. И много по интересен начин се явява. Синът, Божия син, е в река Йордан. Там се кръща. Божият дух слиза от небето като гълъб на него. Небето прогърмява глас: този е моят възлюбен син, когото е моето благоволение. На друго място се казва още: не го слушай. Двама на две места, двама, бих казал, един човек и Бог, разбира се, са казали тези думи: не го слушай. Единият е Моисей, когато той казва: Бог ще ви издигне като мене пророк. Не го слушайте. Моисей сваля от себе си всякакви изисквания към Бога. Той не каза: ще ме слушате това, което ви казвам тук в закона. Не го слушайте. Защото той ще дойде да изпълни закона. И сам Бог на планината на преображението говореше: този е моят възлюблен син, когато е моето благоволение. Не го слушайте. Тъй като разглеждаме тези богоявленски събития, бих казал, нека да си отговорим на въпроса, не знам кой колко чете Библията и колко разсъждава върху нея, но четете Библия, Божието Слово, защото е казано, че вярата идва от слушане на Божието Слово. Учениците искаха: придайте вяра, някак си служи вяра тук в сърцата на главите. Не така. Вярата идва от слушане на Божието Слово, приемане на Божието Слово. Задаваме си въпроса: кой е Йоан Кръстител? Кой е Йоан Кръстител? За него подробно е описано в Евангелие от Лука. Аз няма да я чета тази част от Евангелие от Лука, но нека да разкажа. Бащата и майката на Йоан Кръстител са свещеник Захари и майка му Елисавета. Те са от Аароновото потомство, защото такива са свещеници. Те бяха праведни хора пред Бога. Живееха със страх Божий. Захарий служеше в храма и бяха в напреднала възраст и нямаха деца. Един ден по обичай
жребия, който се хвърля между свещениците, кой ще влезе да послужи в храма, в светая светих, се падна на Захария. И той влезна в светая светих и тогава му се яви ангел, който му проговори и му каза, че Елисавета ще зачне и ще роди син, който син в техните старини ще бъде за радост, но и нещо повече, ще върви пред лицето на Месията и ще прогласява пред хората, че Месия е дошъл. А това е много важно. Днес огромна част от евреите не вярват, че Месия е дошъл. И като казвам огромна част, говоря за тези, които са вярващи евреи. Казвал съм го и пак ще ви кажа, към 70% от евреите са невярващи хора. Светски хора. Да не говорим какви светски неща стават там в Израел, където се казва, че най-големите гей паради се правят там в Израел. Нещо, което е отвратително пред Бога. Но тези пък, които вярват в Бога, така наречените ортодоксални евреи, те не вярват в Исуса. Когато ние им говорим за Исус, те казват, това е вашия Месия. Но нашия Месия е друг. Нашия Месия не е като вашия Месия. И така те чакат да дойде друга Месия, една пелена, едно покривало има върху умовете им и не могат да повярват, че преди 2000 години Месия дойде. По своите си дойде. Но те не го познаха, отхвърлиха го, убиха го. И затова сега, очаквайки техния Месия, те ще бъдат излъгани и заблудени и ще приемат антихрист като Месия. Това нещо ще стане по време на Великата скръб. Ще се радвам никой от нас да не остане за това времето. Защото тогава този лъжен Месия ще влезе в храма и ще седне като Бог. Така че предстои да бъде съграден третият храм в Ерусалим. Този храм обаче не е по волята на Бога. От историята знаем, че два пъти е съграждан храма в Ерусалим. И два пъти е разрушаван. И така, Йоан Кръстител, не Йоан Кръстител, а баща му Захарий, се бавеше в светая светих, защото той там трябваше да пее, трябваше да се моли. Ако ходите някой път в православната църква, обърнете внимание, че има едно отделение на среща след алтаря, което е затворено. Там се влиза през една вратичка. Това е копие по един своеобразен начин православната църква копира Ерусалимския храм. Това място е наречено през святото място. Святото място е там, където свещеникът кади, моли се, и през святото е, където влиза отзад при ковчега на завета. Разбира се, ковчега на завета го няма. Има разни сведения, че е открит, но пак скрит е в някакви подземия, бункери, които са затрупани с камъни, за да не може никой да пристъпи до него. Дори има един много интересен факт, че когато Исус на Голгота е бил разпънат, и по този въпрос също се спори, къде е разпънат Исус. Две места има. Едното място е по-вероятно да е било там, там сме ходили и сме го гледали, така наречената Голгота. Голгота означава череп.
прокута от черния дроб, стомаха му изтича кръв и вода. По кръста тази кръв и вода слиза надолу и там, където е било сложено дървото, е имало пукнатина и през тази пукнатина водата е положила надолу своя път, като казват, че отдолу е бил ковчега и по този начин той е бил помазан с Христовата кръв. Не знам, може и така да е. Много интересни неща се откриват и ще се откриват. Захарий излиза от Светая Светих, но понеже той проявява неверие, как ще бъде това, като аз съм стар, жена ми е до съвета и тя е в напреднала възраст, и ангелът му каза, понеже ти не повярваш, благата вест, ще млъкнеш и няма да говориш, докато не се роди синът. И така и става. След 9 месеца, когато се ражда Йоан Кръстител, Захарий проговаря и почва да говори изпълнен със Святия Дух едно пророчество за Йоан. Пак казвам, няма да ги чета, защото много време ще ни отнеме да ги четем. Четете си ги вие. Отворете Матей, 2 глава и четете, отворете Евангелие от Лука. Ще намерите също и в Евангелие от Марко и Йоан също интересни неща написани и за Йоан Кръстител, и за Исус. Защото когато Йоан Кръстител се появява, той много интересна история има на своя живот. Обикновено децата, еврейчета, до 13 годишна възраст са като деца, които биват обучавани в закона на Мойсея. От 13 годишната възраст нагоре, влизайки в 14-та година, те вече са отговорни пред Мойсеевия закон за живота си. Дали правят грях, дали изпълняват наредбите послушно и така нататък. И какво е станало с Йоан Кръстител? Когато четем сведения за неговия живот, едно от нещата, което трябва да кажем, че той е бил обучаван, разбира се, от баща си Захарий на Господния път. Когато става на 13 годишна възраст, той става в Юдейската пустиня. В Юдейската пустиня е имало един град, който е бил наречен градът на есеите. Есеите са една религиозна общност от мъже. Най-строгите изпълнители на Мойсеевия закон. Най-строгите изпълнители на Мойсеевия закон. И той отива там при тях, където е обучаван в продължение на колко години. Когато станало на 30 години, на 17 години, 16 години. Е бил обучаван при тях. Когато навършва 30 годишна възраст, с 6 месеца е по-възрастен от Исус, и двамата с Исус са братовчени от плът. Защото майка му и майката на Исус са братовчени. Когато навършва 30 годишнина, Господнето Слово идва при Йоан Кръстител. И Бог му казва, тръгни и проповядвай покаяние. Йоан Кръстител тръгва през Юдейската пустиня и почва да вика. Пророците са викали. Те не са шептяли. Те не са се страхували от никого. И почва да вика, покайте се, защото наближи Царството Небесно. Царството Божие. И интересното е, че това отива на река Йордан, където хора от всякъде започват да се стичат при него. От Ерусалим, от Юдея, от Самария, от Йорданската област, от всякъде идват множества от хора, за да се кръщават от Йоан, защото той вика, че Царството Божие наближи.
наближи, ще се появи Царството Божие. Разбира се, при него отиват и еврейските първенци, теолози, богослови, свещеници. Ти кой си? И той казва, аз не съм Месията. Те го питат, Месията ли си ти? Кой си? Не съм Месията. Тогава кой си? Аз съм глас на един, който вика в пустинята. Прави направете пътищата за Бога. Всеки хълм да се сниши, всяка неравност да се изравни. Тези думи, казани от пророк Исаия, 40 глава, 3 стих, са думите, словото, което Исаия проповядва 700 години преди рождението на Исус. Всеки хълм да се сниши. Какво означава? Хълмите и днес са си там в Израел. Но той говори за едни хълмове, едни планини от гордост, правосърдечие и, бих казал, и безбожничество, които трябва да изчезнат от сърцата на хората. Днес е много актуален този израз, всеки хълм да се сниши, особено за нас като вярващи хора. Но това се отнася и за невярващите. Хълма на неверието, хълма на гордостта се премахва. И всеки трап, всяка низина да се подравя. Всяко малодушие, всяко равнодушие, всеки комплекс за малоценност, всичко това, което обезсърчава човека да се премахне, така, защото всеки един човек да има вярата, надеждата и упованието в Господа. И когато ние вземем Словото Божие и сложим пръста си на него и кажем, че то е верно, да кажем, по-силен съм от силните, по-мъдър съм от мъдрите на този свят. Може да нямаш 5 висши образования, може да не си академик, нали? Може да си един обикновен човек, който работиш някаква обикновена работа, за да изкарваш насъщния хляб. Когато Божието Слово и Божия Дух живеят вътре в нас, Бог казва, вие сте по-мъдри от мъдрите на този свят. Вие сте по-силни от силните на този свят. И наистина така. Какви само напътствия, благословения ни дава Божието Слово като християни, за да живеем един живот, който е съвсем различен от живота, който живеят вярващите хора в този свят. Да, ние сме най-щастливите хора на земята, ако разбираме, разбира се, това нещо. Ако го разбираме и го вярваме, ние сме най-щастливите хора на този свят. Защото с нас е Бог, защото на всяка стъпка, на всяко пренеждие, на всяко изпитание, дори когато страдаме, дори когато сме гонени, Той е с нас, Той не ни е оставил. Дори бяхме в тази песен и в последния час на нашия земен живот Той е с нас. Там при нашия смъртен одър, за да ни вземе и приласкае при себе си. И така, това е Йоан Кръстител. Един пророк на Бога, за който се казва, че измежду родените от жени не се е родил по-голям пророк от Йоан Кръстител. Че какво толкова е казал Йоан Кръстител, да е най-големият пророк? Ако вземем, например, книгата на пророк Еремия и плач Еремия, той е най-големият пророк. Ако вземем като книжието, което е написал Моисей, няма друг, който да е писал толкова много като него. Но величината на духовността, на известието
за да обърне сърцата на хората към идващия Месия. Какво би станало, ако Месия дойде и никой не вярва в Него и никой не го приема? Аз слушах една беседа по християнска телевизия за един евреин, който с такава увереност и с такава безпардонност говореше, че той не вярва в Исус Христос. И колко време е трябвало, за да бъде променено това убеждение в него, че Исус от Назарет, галилеянин, е истинския Месия на евреите. И наистина той повярвал, но като го слуша, как говореше, с какви доводи той отхвърляше идването на Исус от Назарет и как говореше за техния Месия, който трябва да дойде, си казвам, Боже, мили, тези евреи, наистина, те се намират в голяма тъмнина, в смъртна сянка живеят, тези, които живеят, които вярват. А те не са много. Някъде около 27% от евреите, така наречените ортодоксални евреи в Израел, вярват в Бога. Другите не вярват в Бога. Спомням си, тук в нашата църква имахме една еврейка. Двама евреи се спасиха от нашата църква. Единият човек беше баба Сузана. Погребално било тук на Катя Попова, където има, там отгоре една къщичка. Баба Сузана, тя повярва в Исуса и до последно тя беше на смъртния одър, аз бях седнал до нея и се молихме с нея. И тя се радваше, че нейният пастир е дошъл при нея. Една незаслужена, бих казал, незаслужена за мен случка, която се случи, но изпратихме баба Сузана при Господа. И един друг еврей имаше в блок Марс, беше един блок Венера, там на някъде на 4-5 етаж, който умираше и за него се борихме и така изпратихме двама евреи от нашия град и изпратихме при Господа. Но тук много евреи имало в Плевен и сега има, не вярвам. Спомням си сестра Райна, постоянно макараше, дай да идем да говорим с тях, дай да идем да говорим. Говорих. И те възпитани момчета и мъже, тук на среща на главната улица, срещу окръжното МВР, това е еврейския квартал, миналото. И те не слушали и казват така, ама вижте какво. Ние не вярваме в Бога, ние сме светски хора, ние си живеем така, както всички други хора. Благодарим ви за това, че се молите за нас, че идвате при нас. Това не ни вълнува. Ето какво се получава. Това са евреите, за които ние си мислим, че те са голямата работа. И наистина са голямата работа, защото към евреите, независимо дали те са вярващи или невярващи, дали са добри или лоши, защото има и много лоши, най-големите милиардери в света, които въртат световната политика и икономика, са евреи. Да знаете. Какви са им богатствата? Неизчислими са. Неизчислими са. Те не вярват. И така, Йоан Кръстител трябваше да дойде да приготви сърцата на хората, за да приемат Господа Исуса Христа. Ако евреите го бяха отхвърлили, Бог казва, ще поразя земята с проклетия. Месията идва и никой не го приема. Тогава ще дойде, може би, по-страшно от това. Затова той дойде,
обаче и при него излизаха всякакви хора. И бедни, и богати, и свещеници, и какви ли не. И той ги изобличаваше, особено свещениците. Роби вие хитри! Кой ви предупреди да бягате от идващия дня? Добре сте дошли да се кръстим. Аз кръщавам с кръщението на покаянието. Не съм аз Месия. Оня, който идва след мене, дори обувките му не съм достоен да понеса. Той ще ви кръсти със Святия Дух и огън. Той ще излее Святия Дух върху вас и Духът ще бъде с нас, но той ще ни прекара и през огнени изпитания, за да се утвърдим като християни, като Негови последователи. Проче, не дейте да си мислите, ние сега ще отидем в рая при Господа, защото вземаме водно кръщение. Ние сме Аврамови чада. Не мислете това нещо. Ако сте Аврамови чада, трябва да вършите вярата и делата на баща си Авраам. Бог от тия камъни може да въздигне чада на Авраам. Някои тълкователи казват, че той посочва езичниците и казват, тия камъни, виждате ли ги езичниците? От тях може да въздигне чада на Авраам. Ето, опитваме се в така по-малко щрихи и думи да разберем кой е Йоан Кръстител. Йоан Кръстител е велика личност. От родените от жени по-голям пророк няма от него, защото той е, който върви пред лицето на Месията. Месията идва на река Йордан и той го спира. Чакай. Къде идваш при мене, тук да се кръщават грешници? Змии хитнени идват при мене. Аз имам нужда ти да кръстиш мене. Той казва на хората, които слушат, аз го не познавах. Не познавам кой е Месията, но оня, който ме е изпратил да кръщам, той казва, този върху когото видите, че слиза духът, това е моят възлюбен син. Исус го успокои и каза, остави. Трябва да извършим това, както се прави с всичките хора. Защо? Можем ли да отговорим на този въпрос? Защото Исус Христос, Спасителят Месия, човекът Исус е 100% човек. В същото време той е 100% Бог. Това винаги трябва да го помним. И тук има една велика тайна, тайната на боговъплъщението. Как така Бог да дойде в едно човешко тяло и да се скрие в него. Ние трябва да знаем, че Господ Исус Христос е наречен още единородният Божий син. Той е наречен Божието Слово. Така че това е тайна и все пак ние се докосваме до нея. И сега, ето го Исус, който се явява на река Йордан. И идва да се кръсти. Защо? Защото той ще стане грешник, без да е направил никакъв грях. Защото той постъпва като всички грешници в този свят, когато преминават през водното кръщение. Той ще даде прощение на греховете на целия свят от Адам и Ева, докато има хора на този свят. Не знам дали през хилядогодишното царство ще има спасени хора. Но той трябва да извърши всичко онова, което сполетява човека на тази земя. Човеците страдаме, разболяваме се, плачем, огладняваме, изпитваме върху себе си студ и жега и какви ли не изпитания стават в живота ни. Да, пролива се човешка кръв,
и неговата кръв щеше да бъде пролята. И той ще огладнява, и на него ще му е студено и ще му е топло. И той ще бъде измъчван. Да, и той ще плаче за умрелите. Ето, плачем за умрели, наши близки. И той плачеше. И той плачеше. Ето, всичко това трябваше да стане с него, за да стане съвършен Спасител, да понесе съвършено върху себе си всяко човешко страдание. Нека да го погледнем на кръста Голготски. Върху него се струпаха греховете на целия свят, до тогава и за бъдеще. Върху него дойдоха всичките болести, беззакония и наказания, които се струпват върху хората. Всичко това той трябваше да понесе върху себе си, за да стане съвършен Спасител. Много са дълбоки тези неща. Много може да се говори за този момент, защото наистина Бог дойде сред хората. Живия Бог, триединният Бог. Триединният Бог прогласил пророк. Този в река Йордан, който се кръщава, е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. В него вярвайте. Духът дойде и кацна върху него. Бог се яви на света. Отец свидетелства, Духът кацна, Синът се кръщаваше. Йоанн Кръстител го посочи. Ето Божият агнец, който носи греховете на света. Най-великият пророк между всички пророци. Неговите думи тук са записани съвсем малко. Когато изобличава фарисеите за тяхното лицемерие и когато ги предупреждава, че както едно дърво, което не дава плод, ще бъде отсечено и в огън ще се хвърли. Това е предупреждение не само към тях, то е предупреждение и към нас. Плодоносни ли сме ние в делото Божие? Принасяме ли плод за вечен живот? Даваме ли място на Божия Дух в нас? Изработва ли се плодът на Духа, любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, верност, кротост, съдълбоздание? Нека ги научим на изуст тия неща, да си ги повтаряме всеки ден. Любезни брати и сестри, ние живеем в такова време, ще трябва да приключвам, защото ще имаме Господна вечеря, но искам нещо да коментирам с вас. Вие гледате, щете, не щете, гледате по телевизията, особено новините, и виждате как там в Калофер мъжете играят нищо порок във водата, бункът там капаните. Виждате как кръста на много места в България отива свещеника на моста или на брега на морето, един кръст направен от дърво, хвърля го в водата и от 20, 30, 50, 100 човека се хвърлят в водата, за да спасят кръста. Зададох си въпроса. Защо е необходимо да спасяват кръста? Откъде идва този ритуал? Това е ритуал. И ще ви кажа, че в него Бог не присъства. Това е религия. В религията Бог го няма. Кръста. Какво представлява кръста? Исторически е доказано, ще го прочетете на много места, кръста е най-отвратителният уред за мъчение. На кръста заковават човека жив и някои хора по цяла седмица са се мъчили на кръста, докато умрат. За да ускорят смъртта им, пречупвали им пищелите на краката и тогава те увисвали на ръцете си, кръвта се стичала долу в краката, сърцето няма кръв и, как казват медицината, апоплектичен удар се получава в сърцето, може
Кръста е страшно нещо да бъдеш разпънат на кръста. На него са разпънати най-големите престъпници. Когато обаче четем Словото Божие, нямам време да ви чета, само ще ви припомня какво казва. В 1 Коринтияни, 1 глава, 17 до 25 стих, се говори за съблазънта на кръста. Тези, които скачат да спасяват кръста няма нужда от тяхното спасяване. Те имат нужда да бъдат спасени. Те имат нужда да преживеят едно съразпъване с Христос, защото Павел каза: съразпнах се с Христа. И сега вече не аз живея, но Христос живее в мен. Тези, които скачат в водите, един вид се кръщават по този начин, Павел пак казва: защото ние, които се кръстихме в Христа Исуса, кръстихме се да участваме в какво? Кажете ми, в смъртта му. Не да умрем като него на кръст, но да направим така, да го разберем, че нашия живот от сега нататък трябва да бъде живот на отричане от себе си. Отричане от света, отричане от греха, отричане от себе си. Трябва да умреш за себе си. Това е тайна и много е проповядвано и се говори за нея. Но когато човек се отрече от себе си, той предава живота си на Господ. Когато тръгвам, често тук и казвам от тази сутрин: Господи Исусе, предавам в Твоите нозе живота си и времето си. Предавам се на Теб, защото аз не съм своя си. С прескъпа цена си ми изкупил святото кръв там на кръста. Кръста е съблазън. Каква съблазън? Ами много хора поради кръста не искат да повярват. Например, мюсюлманите само като видят кръст и веднага отхвърлят всякакво свидетелство. Не давайте на мюсюлмани Библия, която има кръст на първата книга. Те мразят кръста, защото така наречените кръстоносни походи някога са извършили страхотни зверства там на изток. Тези църкви, за които четем 7-те църкви в книгата Откровение, са унищожени от кръстоносците. Кръстоносците са избили християните там. Идвали са с кръста да освобождават Божия гроб. Отивали са да крадат, да грабят и да намерят богатствата на евреите. Толкова по този въпрос. Той е съблазън за мюсюлманите, но той е съблазън и за гърците, за езичници. Кръстли, това е глупост. Да отиде, ще ми се хвали с кръста, че трябва да живее разпътния живот. Съблазън е за евреите, защото евреите не го приемат. Не приемат кръста и не приемат този, който е умрял и кръста. Но за нас, спасените, които сме дошли при Господа, кръста е Божия сила за спасение. Разпънатият живот, когато се отричаш от себе си, когато се отричаш от света, когато се отричаш от греха, е живот на човек, новороден от Божия дух, името му записано в книгата на живота и спасен. Трябва да умреш. Така много пъти е имало подобни случаи, когато са разговаряли вярващи и полувярващи. И примерно пастира или духовния водач се връща към този християнин, който ми се оплаква и казва: слушай, ти трябва да умреш. Как да умреш? Да умреш за себе си. Не да се самоубиеш.
да се отречеш от себе си, да положиш в нозете на Христос всичко това, което си ти. И тогава Бог ще се яви в живота ни, ще осияе върху всеки един от нас. Да, кръста на Христос и още един кръст, кръста на теб, твоя кръст. Христос имаше своя кръст и той умря на него. Целият му живот беше едно тотално, без остатък отричане от всичко това, което е в този свят. Целият му живот беше подчинен на Бога Отца. Това иска Бог от нас. Отречете се от света. Не любете света, нито каквото е да било в света, защото света преминава и няма да го има. Отречете се от греха, защото грехът, като се развие, ражда болест, а след болестта идва смърт, а след смъртта идва ада. Отречете се от себе си. Ако искате да живеете, отречете се от себе си. Ето, това са напътствията за кръста в живота на християна. Сега гледам, че го първят в водата. Абер си нищ, казват. Изобщо нищо не разбират. Тия, които скачат да спасат, молят ли се да спасат кръста. Боже мили, те имат нужда да бъдат спасени чрез разпнатия живот. Те ни спасяват едно парче дърво, което се хвърля там в водата. Това е религия. Тя не е спасила никого. Истинската вяра в разпнатия Христос. Защото ние, които се кръстихме се да участваме в смъртта му, не спираме и възкресение. Защото всеки един, който повярва в мене, ако и да умре, ще живее. Така е, брат Нико, с това Исус казва: всеки, който вярва в мене, преминал от смърт в живот, името му е записано в книгата на живота. И на съд няма да дойде. Всеки, който вярва в мене, ще живее. Дори и да умре, аз ще го възкреся в този ден. Ето, това направихме днес, за да възпоменем тези събития. Господ Исус Христос направи всичко това, премина през всичко това, през което ние като човеци не минаваме. И понеже е издържал всичко това, той може съвършено да спасява онези, които отиват. Не любете света. Не позволявайте да попилеете времето си на този свят. Днес ние живеем в едно време, наречено времето на материализма. Преди 1989 година беше времето на комунизма. Комунистическата идеология отхвърляше Христос и християнството. Днес по света има много християни всеки ден. Според статистиката казват, как всеки ден колко християни биват избивани в целия свят. Тук нас никой не ни е погонил, никой не ни е започнал да ни избива. Изкупвайте благоволението, казва Словото. Не го пропилявайте. Изкупвайте го. Сега е благоприятното време. Сега. Поправете живота си с Господа. Застанете твърдо в Господния път. И Божието благословение ще се яви на всеки един. Отче, благодари. Нека това слово да живее в сърцата ни и ние да се придобием мъдрост от свише, която ти ни даваш чрез Словото си, и да живеем